първото издание са включени ранният етап от кариерата на бившия нападател, както и интересни спомени и признания от него за личния му живот. Предвижда се в най-скоро време да бъде написана и втора част, в която да бъдат включени разказите на Сиракова за световното първенство в Съединените американски щати през 1994 година, както и походът на Левски в евротурнирите в периода 2005-2007 година. Аз предложих да не се пише класическата биография, която сме свикнали всички ние да четем. Такива излязоха вече доста и общо взето всеки по-популярен спортист, не само в България, но и в световен мащаб, пише по една такава биография или автобиография, без значение. Аз си предложих да напишем нещо като роман, биографичен роман. Тя се съгласи и оттам започнахме работа през лятото на 2011 година. Единакът, по принцип на Наско Сираков, прякора му в онзи отбор на Левски, където всички имат животински прякори от 80-те години, е бил Вълка, Кумчо Вълче са му викали. Защото той още от дете е имал една поговорка, която е навирал на всички в лицето. Аз съм Сираков, аз съм Вълк и не пускам фандък на никого. Върши си работата сам и затова врата ми е дебел. Така е учен от баща си и той така живее и до днес. Общо взето, единакът го описва много точно от гледна точка на това, че той е изключително верен и лоялен като приятел, когато те допусне до тесния си приятелски кръг. Но в същото време е изключително предпазлив, внимателен, предпочита да се движи до голяма степен и сам. Най-вече защото не един и два пъти е получавал удари под кръста и в гърба. И на тази база е развил едни хищнически инстинкти, които вече са по-силни от него, според мен. Цената на биографичния роман е 15 лева с меки корици и 20 лева с твърди, предназначена за ценители.